Иски сигнал на Георги Кабаков да си пожелаем приятни минути с програмата на Диема Спорт и с Капланович, асистента на Илич. Сега обаче ще трябва да решава казуси в защита. Густаво Босато също помага за това. Страхотна възможност за Ангел Бастунов още в началните секунди на двобоя и Густаво Босато с първата много важна ключова намеса. Внимание към това, което Руса ще предложи при статичното положение. Отново Елитон Джордж успява да се извиси над съперниковите футболисти. В края на 21-та минута сме. Тибо Вион стреля в близкия ъгъл. Добра, сигурна намеса от българския национал. Може да се уповава на подкрепата на четирима свои съотборници. Умар Баев в наказателното поле. Още един критичен момент за Густаво Босато и Юрген Матай. Тук много важен. Баев. Бастунов отново към Умар Баев. Хитро подаване към Ивайло Чочев, който е на линията на вратарското поле. Босато прави всичко възможно, за да попречи на Ивайло Чочев да нанесе голов удар. Има в крайна сметка обаче и сигнал за засада. Интересен сблъсък между Назон и Райан Бидунга. Хубав пас за Тобиас Хайнц, който вече е в наказателното поле. Стреля Хайнц и открива резултата. 66-та минута на двобоя, 1-0 за ЦСКА след фантастичната работа, която Дюкенес Назон свърши с гръб към вратата на съперника и с съперников футболист на гърба си. След това все още доста неща, които Тобиас Хайнц трябваше да направи, за да завърши. Отново дълга топка от Джонатан към Сердюк. Великолепно поемане на Сердюк. Удар покрай Босато. 1-1. 71-а минута на двобоя. Да, случи с това, което ви каза. Гола би следвало да бъде отменен. Подаване. Октавио се разминава с топката. Чочев ще я гласи на левия крак. Стреля в близкия гъл. Пропуск. Густаво Босато така или иначе струва ми се бе покрил близката града, но още едно много хладнокръвно.